И какво става, хора? Аз съм Веско, днеска цъкаме в сървърът. Как беше? Мисля, че беше Invisible Craft. Да, Invisible Craft. Block Hunt, тук сме с Good. Block Hunt е нещо от порядъка на Hide and Seek. Дори е абсолютно същото. И оставах... ударих се. И оставах... ние сме двама хайдера срещу един сикър. Сега не можахме да се съберем, хора. Но предишната игра бяхме доста. 10 или 9 човека, мисля, че. И сега ще видим. Да видим къде е. Няма го. Ето го! Не ме удряй! Как ме подмина? Как ме подмина просто? Ето го там. И победа! Защото саднаха. Само да им спама. Им спама. Така. Минигеймс Arena 2 за клипа. Така, мисля, няма никой. Котката ми прави известни проблеми. Котката ми прави известни проблеми. Разкарай се. Може да се чува. Стига. Пет човека сме в момента. Може да влязат още. Така. Ето и Good влезе. Кажи хай на YouTube. Задара. И мисля, че сме около 6 човека или 5. Там някак. Аз съм Sandstone. Ти къв си? Черно куче. Вечно. Аха, ето, ела. Ама трябва да намерим сега някакъв място до плажа за Sandstone куб. Намерих. Ела. Ама топа за тебе няма. Ела тук. Аз се скрия тук така. А ти се скриеш е тук, виж. Е тук. Не, е тук ела. Е тук ела. Ти. И аз ще дойда тук. Ама ти стой тук, аз ще се отвън. Е така е тук. 6 човека. Вече съм солиден Sandstone. Да видим. Внимателно само да го гледам. Дали има няма никой. Искаш да ходим в кораба. Кораб? Не, да. Да, щупения пред нас. Бързо. Отивам към него. Да застана, за да гледам. И бързо. Какво място има Sandstone върху кораб? Да. Аз ще се скрия тук вътре. Супер място, ела и ти. Еме. Ела тука. Супер място за тебе, чек. До това си. Да. Ама... Я ме удари да видиш все едно, че съм някакъв... блок си. А? Интересно. Тук пред тебе сандблок. Това ли си? Ето ме подскочи. Сега ще виж.
И изиграваме тази още една мисля игра и да приключим клипа, или? Много ясно. Дали те чупа, бе? Не знам, не усещам. Не. Някой чупаше TNT тук отвън. Ти ли беше? Не. Искам само да не знам какво е било. Човек, ти пропадаш от дупка, човек, не мога да не намерят какво ще стане. Ти се сливаш с пода. Я, F5. Аз се виж на F5, батък. Колко си смешен. Ей, го там отзад е. Ти да си. Аха. Така не се виж. Така е по-добре. Ето ми го блокчето. Няма ли ни открият? Аз ще се раздвижа малко, че няма да е интересно. Я виж. Кръг. Дън. Сега тук някъде беше онзи. Ще дойде тук за малко фън. Ще застана. Ето го! Ще се прикривам. Внимателно. Виж аз къде съм горе на покрива. Видели ме? И победа! Браво, бе! Правим още една игра и... Пак ли второ? На арена да 2. Само да им спама. Така. What the fuck? И добре хора, май това ще от клипа. Ще снимам още мини геймс. Ето го, SRR Ghost MC. И това беше от мен. Харесвайте, сабскрайбвайте, пишете коментари. С мен беше Good и довиждане.